Ефир сме. Какви са вашите новини? Тролове? Моите новини са, че гигантски зомбита са нападнали село, не далече тук, на юто, т.е. Интересни факти. Какво точно са направили в това село? Ами, унищожили са къщи, били са хората. Пратете танкистите! Аз пък получих новини, че имало нашествие от малки зомбита в едно много далечно село на север. Изглежда са разрушили всичко и не знаят какво друго да преследват. Май идват към нас. Какви са вашите новини? Трол. Моите новини са, че трябва да се избият тези зомбита. Нали? Анархия! Да тръгваме! Пара-па-па-па! Идвай! Чакай!